Здравейте! Аз съм Зоя Чакърова, бахов терапевт. Днес ще споделя с вас една от любимите си медитации – моята вътрешна усмивка. С нея ще обходим цялото ви тяло. Ще се докоснем до всичките ви органи. Ще им подарите най-красивата си вътрешна усмивка и ще се изпълните със спокойствие, здраве, любов. А сега се подгответе да навлезем заедно в медитацията. Настанете се удобно, затворете очи, насочете вниманието си към дишането. Само го наблюдавайте. Отпуснете се още повече. Представете си една ярка, пулсираща звезда на около 2 метра от главата ви. Вижте как от нея излиза поток мека, нежна светлина и се спуска по темето на главата ви. Докосва челото, веждите, очите, носа, устните, брадичката. Разстила се много, много нежно по шията, обхваща раменете ви, усещате я като топла, любвеобилна прегръдка. Потича по ръцете, достига до дланите, докосва пръстите на ръцете. Те се затоплят приятно. Светлината обхваща гърдите ви, талията, ханша, бедрата, коленете. Преминава нежно и леко по пръстците, достига до ходилата ви. Усещате приятно и нежно затопляне. Усещате се леки, свежи, здрави, чисти. Всичките ви безпокойства са се разтопили в тази мека, любвеобилна светлина. Чувствате радост, чувствате любов и съвсем неусетно установявате, че сте се усмихнали. Вие сте щастливи. Не си задавате въпроса защо. Не ви интересува. Вие просто сте щастливи и усмихнати. Изпитвате потребност в това състояние на блаженство и светлина да простите. Започвате от себе си, защото потънали в меката светлина, осъзнавате, че не е необходимо да се вините за нищо. Дори да смятате, че сте сгрешили в онзи момент, в онази ситуация, вие сте могли да направите само това и сте го направили. Сега сте различни. Сега сте осъзнати. Сега бихте постъпили по друг начин. Но това не бива да бъде повод да се вините. И вие ще си простите. Оставям ви в светлина и любов, за да си дадете прошка.
сега си представете някои или повече хора, а може и животни, от които да поискате прошка. Вече изпитвате потребност да простите на някой или някои хора, на които все още не сте успели да простите. Давам ви възможност да го направите. Усещате лекота, усещате свежест, дишате още по-леко. Вие сте свободни. Вие току-що изхвърлихте от себе си с най-красивата си вътрешна усмивка голям товар. Леки сте, свободни сте, нищо не ви тревожи. А сега изпитвате потребност да благодарите. Представете си хора, на които искате да благодарите с цялата си любов. Представете си, че вместо думи, вместо цветя или подаръци, вие ще им благодарите с късчета любов. И нека тези късчета от вашата безценна любов се слеят с вашата красива вътрешна усмивка. Разцъфнете в нея, превърнете я в светлина от любов. Оставям ви, за да се отблагодарите на хората, които сега изплуват във вашето съзнание. Благодарете, благодарете. Вече сте напълно отпуснати и спокойни. Вие сте се слели с безусловната любов. Звездата над главата ви е изчезнала, защото сте се слели с нея. Вие сте в светлината. Вие сте в любовта. Вие сте светлина от любов. Единствено в този момент усещате пулса на любовта. Усмивката ви става още по-красива, още по-пленителна. Дори не сте подозирали, че може така красива да бъде вашата вътрешна усмивка. Усещате потребност да обичате. Искате да дарите вътрешната си усмивка, изпълнена с безусловна любов, на толкова хора. Толкова близки хора вече са във вашето съзнание, на които искате да подарите
усмихнати любов. Направете го. Наслаждавайте се. Разпръсквайте още и още любов с усмивката си. Аз ще ви изчакам, докато приключите. Остана само още един човек, на когото не дарихте обич усмихнати. И това сте самите вие. Заслужавате обич. Заслужавате любов. Подарете си този безценен дар. Колко пъти досега сте пренебрегвали себе си, докато сте се фокусирали в друго човешко същество. Сега е време да покажете на себе си колко сте специални, колко любов заслужавате. Усещате ли как лицето ви цъфти от най-красивата вътрешна усмивка? Добре, много добре. Сега се усмихнете на себе си и си кажете: обичам те. Обичам те такъв, какъвто си. Ти си любимо дете на Бог. В сърцето ти топти любовта на Бога. Оставям ви, за да поговорите на себе си, както никога досега не сте го правили. Прекрасно! Вие се чувствате пълен с любов, енергия и щастие. Вие сте светлина и усмивка. Леко вие усещате, че всичко е във вашите възможности. Усещате силата си. Вие можете сега да сътворите ведно с Бог, усмихнати, всичко. Всичко. Ако имате здравословен проблем, насочете вниманието си към него. Бавно, спокойно си фокусирайте върху определеното място. Вижте го в детайли. А сега му се усмихнете. Кажете на всяка клетка от вашият орган колко много я обичате. Благодарете, че функционира в синхрон с всички останали клетки. Подарете на всяка клетка усмивка, светлина. Изпълнете всяка клетка с любов. Виждате ли светлината, обхванала вашият орган? Тя става все по-ярка и по-ярка. Вашата усмивка става все по-чаровна и по-красива. Светлината
топлината и любовта разтвориха вече всичко ненужно и болно. Насладете се на топлината и спокойствието. Насладете се на здравето. Вие току-що сътворихте първото си чудо, но не и последното. Усмихвате се, смеете се, ликувате. Доволни сте от себе си. Благодарите на себе си. Благодарите на Бог. Оставям ви да се насладите на вътрешната си сила. Вашата вътрешна усмивка сияе върху лицето ви. Вие изпитвате потребност да обходите своето тяло, всичките му органи, жлези с вътрешна секреция и да ги дарите с вътрешната си усмивка. Оставям ви да го направите. Усмихвайте се. Усмихвайте се и разпръсквайте любов и светлина